Чакай. Даже знаеш колко Добре, евро сега е? тя Ай, кой обич ще правим? Еми, Мейсъна да минем. Гайс, днес ще правим обир. Еми, аз искам до 5 лево да стигнам днеска. Ама, кой Ако обич? може и до 10. Не дай за мона ли чакай. То пък къде беше? Къде беше? Второто, третото, четвърто. Е, това е. Е, това е. Айде, пусна ни. Пуска ли? Пуска ли ни Ники? Мале. Ники момче. Мале момче, знаеш как ми лаги играта сега в момента? Смятай на тушивата. На мен ме е Мале тушивата. Мале Кирчо, тушивата. гайс, ако изведнъж играта забие, това е защото приятеля, с който цъкам, малко му е бавен компютър, ама няма проблем. Айде. Вземи сака, Не, вземи може сака. до 120. Не, може до 120 да свигна. Споко не ти записвам лицето, само играта. Не бе, доколко FPS мога да аз да вдигна? Не знам колко Не. ти вдига компа, аз съм на 240. Бате, мен ми лаги. Не бе, стой бе. Не му Не бе, слагам стой бе, стой. Аз съм отзад, аз съм отзад. Взел съм твърто. Е, чакай деде. Чакай сега. Къде ще гледа? Сега те осъмниха. Значи, слушай сега. Значи, слушай сега. Пой за картата ли отиваш? Ники, искаш ли после да играеш с мене? Пак. Ладно. Знаеш ли, ще идва и Хриси в Fortnite, искаш ли да играем? Може. Между другото, трябва да ме аднеш в новия ми акаунт. И трябва да ми кажеш как може да си възстановя на PlayStation. Чеки лут. Сега давай до бушчето. Дай до бушчето. Ходи до Чулей. буса за сакове, аз ще очиствам. Не бе, чакай бе. На глас задните. Чуле. Чуле, за да стане по-бързо. Аре бе, не те виждам. Добре, Не бе. те виждам. Абе, не те виждам. Идвам. Надръжко е това В в смисъл парка. ще пробваме първоначално стелф, ако не стане стелф, трошим. Абе да. Ето съм човек. Значи като убиеме гард, трябва да отидем да му вземем телефона и да допрем до апарат. Да бе, трябва да го вземем. Знаеш, че от шибата мама. Няколко рано ме гледа. Много строго. Не, днеска между другото трябва да го грабим всичко. Добре. Чакай. Значи слушай сега, дай план. Не бе, чакай. Айде. Телефона. Значи чуй сега. Беге. Не бе, сканирах телефона. Чеки. Бързо, вземай. Явно ще Дай, репер. Идвай. Иди при мен. Извън мен. Така. Чакай, Нали запомнихме? Чакай сега. Сакове. Хакер. Уви го. Така. Ще направим това овергейс. Идва. Добре. Ако искаш ти, на обратно дай. Аз съм го пъзъл, Дай, аз съм. долу. Да, добре, пускат. Какво направиш според себе, бе? О, направо летна шапката. Зад нас. Няма как да дойдат зад нас. Не бе, няма. Спокойно. Ако не идват вече големите. Знаеш за кои. От те само... Не бе, аз ще отивам натам. Има ли камера? Има. Дойдоха с 5 човека.
Девочки, иди. Я дойдоха вече, да. Прав си. Давай, ще паза. Първата кутия почти готова. Готова е първата. Аз ще паза, аз ще паза, аз ще паза. Отивам Значи с аз ще втората, дам отивам последния с кръв. втората. Аз ще дам последния кръв. Ще дам последната кръв за тея. Ако трябва. Аз знаеш, че... Опа, имаше хаки. И те са това не може. Чакай, бързо. Ай, умря. Беям. Не, Кирчо! Не, умрях. Гайс, Бътко. побиха Кирчо, гайс. Стигаме. Най-сега не снимаш. Смисъл, Оставя, брат. рекордвам само играта. Брат? То падна. Аз се бия приятеля. Хакер. Не, добре. Аз съм на пост. Давай на пост. Ама този път трябва да граби много неща. Чули? Да. Събирай максимално много патрони. Минай покрай телата им. Там ще дават патрони. Айде, и другото е готово. Почти. Айде, готови сме. Давай стана там. Дай с мене, Там трет. Ники. Не, лодка. Не бе, трябва да ходим към третото. Това е тук е заключено. Тук е заключено. Ела. Това е туалетна. Ще трябва да избием. Ела, По-добре дай се спуши там. Докарай бор машина. От тази пуса. Не бе, докарай това, тя е някъде в това. Ага. Ме... Ела, чакай. Не бе, аз мога. Нямаше проблема, но те ме цапат, знаеш, че дойде и големия. Взех. Ела, ме прекарай. Не бе, не слъжи. Става ми целият екран в кръв. Много да не умра. Пожелай ми да оцеля. Трябва да се. Ого! Нашия приятел дойде. Сега ще забърза всичките патрони. Еми, само ти кажа, че големият е тук. Ей, идва. Дай. Ето, не, от това мисля, че някак да влезе. Да, това влезе. Давай, стрелям. Много патрони. Брат. Така. Точно. Вътре ли сме? Стана ти кажа, че целият ми... Много хубава игра сме си намерили. Според теб хубава ли? Наши хора. No. Бой. Айде големия дойде, айде дебелия. Айде белия. Да, ще умра. Беги стаята. Бегам, затваря за... Край. Има и хакер. То големия. Не, бе, навънка. Няма смисъл, бе, човек, Бе, нямаш патрони. Бе, то хакер още не е дошъл. Ти сега ще умреш. Не. Кажи си.
Жив съм, бе! Жив съм, бе! Чай ти помаха малко. Ми... Жив си? Да. Жив съм, бе! Слышал, что чечи. Слышал, что чечи. Махам ти. Чакай, брат. То големия още ли е там? Дали ли го? То нямаш патрони. И не има. Само ти кажа, че може да добим някоя кюфте. А ако сложа на 300, на 360 FPS, какво ще стане на компютъра ми? Да. Е, ще съм го сложил на 120 FPS, както беше в началото. Идвай, Маля, брат, идвай, стяга. бътко. Шефе, за тебе, шефе, Знам, знам. шефе. Шефе. Ай, големия тук. Мали, то за ме заслепи. Мале. Жив ли си? Само ми викаш жив ли си? Ако си мъртъв, ми викай мъртъв. Ами, докато той е големия дебелия, не го правя. А, той сме. Ма сега нямаш патрони. Сега аз нямам патрони. Взимай, Опа. взимай патрон. Отиваме до другата стая. Патроната къде? Това всичкото за Мона Лиза трябва да го направя. Ще справим. Прави. Искам да те питам, това всичкото за Мона Лиза трябва да го направя. В играта. Няма значение, искам да съм 5 лево. Да можем да отидем в другата. Своята... Другия мап. Охо, хакер. Казвам ти го по-високо, защото май не може да чуеш. Браво. Ела при мене. Ела при мен. Ела сега. Ще ме стрелят. Целия съм на кръв. Целия съм умрял. Почвам да ти махам. Почвам да ти махам. Сочи си. Ние сме все едно в... Кажи го в GTA. 30 seconds. Не е така? 30 seconds. 30 seconds. Браво. Аз имам патрони. Имам само да ти помогна. И те пелеят тука, май. Отиди в края. Отиди в ъгъла. Така няма те... Така по аглите. Ей така. Да. Така няма те тепат. Ей така. Да. Да, само ги стреля. Хакер. Май. Ама ние направо ги убиваме. Ей, Ники! Слушай ме! Ники! Умрях. Не, сега ти ще си дед, после аз умра. Няма смисъл. Аз съм, не знам как мога го махнем тоя големия. И той не може да се махне. Мисля, че може да се махне. Айде, умря. Край. Маля, много си. Чай ти помахам. Жив съм, бе! Жив ли си?
Ами големият те гони. Малките те гони. Вай, като генепоп. Генепоп. Вай, хакер. Вай, те са наркили като пионки. Край. Вай, полицайите са там. Вай, като генепоп. Това знаеш ли напомни на CS. На CSGO. В Steam, където е играта. На CS. Дали те там имат? Да. Чакай, какво ти ме съживяваш? А, не. Чакай, те са ми съставени отгоре. Мале, те като генен поп. Мале, ще му отдум. Знаеш какво? За трети участник ще викаме... Нали, тут 3 може да си играят, тут 4. Нали, 4 може да си играят, нали? Ще играем Ванката и Хрис. Чуле? Так, Трията да си. Бай. Ето малкият ти слага трапове. Бай, то ме се слепи. Мали! Ама ти го убиеш. Те ги бе в краката, където с титулата. 5 кути са. Чакай малко ти помахам. Помощ! Хектор! Майкъл Джексън, дай малко Джексън. Идвам, то дебеля е бавен, бързо. Добре. За тебе. Дай, стреляй го. Стреляй го смело. Ай го. Има и бор машината е Ай. така Къде? Бор машината е... Чакай, аз ще преместа. Аз ще преместа нещата. Всяко път ти вземе помощ. Чуле. Аз имам бор машината. То ме заслепи, благодаря. Тебе, ако искаш, ще останем на това. Жив съм. Просто ги убивам. Ма те вече те почват да намаляват обаче. Трябва съм ти ги тея. Добре. Да стане малко по-бързо. Мале, да вигнем ли ванката? Той няма... За Хриси не знам. Ама на ванката. Чай, че ме стрелят. Помощ? Целият ме екран става в кръв. Айде, умрях. Айде. Мъртъв съм. И пак големият ти дойде. Оф. Не можем да играем тази игра. Дай тук този малкият човек, тука, където се разхожда. И слага трапова. Те откъде разбират? Мале. Само ти кажа, че идват към тебе. Май изгънеш. Охо! Дойде ти най-силния. Не е от този малкия, не е от този големия, а най-голем има. По-голям има. Как изглежда? Като оня. Оня дебелия, но по-голям и дебел.
Сигурно се тъпче с какво ще ги дете. Само ти кажа, че съм мъртъв. Мъртъв. Виждам. Гад, Ха. готов си. Айде идем. Еми... Айде полека. Охо. Чачето. Охо. Значи ти вече почваш да пълниш. Аз взимам Мона Лиза. Ти пълни. Добре. Ти пълни всяка. Дай ти свърша малко работа. Да, ти свърша малко работа. Ти. Ей, Николай, ти само тука работиш. Пет евро. Това е по 5 евро. Взех Мона Лиза. Ма те не може да ги вземам. Имам някакви големи. Не мога да вземам. Бомбардират ме. Бомбардират ме. Бомбардират ме. Бомбардират ме. Бомбардират ме. Нямам патрони. Чак мога да вземам патрони. Мисля, че златните неща. Да не е нещо, много малко стаковете. Не мога да забера всичко. Етко съм при мене. Дай само златни. Дай само златни. Дай няколко пари пак. Абе, човек, ела златно. Взех сак. Колко ти е едно злато? Тук има един да го... Това там където беше Мона Лиза. Аз я взех, аз я взех. Имам голям поп. Айде ще го направим. Ние ще сме го... Не сме готови. GG. Официално бъгнахме играта. Официално аз се бъгнах. Никой извиняй. Си се Просто малко ти бъгнах. бърз. Дай да ограбим другите. Значи дай днеска. Значи дай да ограбим... Охо. Ники. Имам един проблем. Виждам. Дебелия е тука. И някакъв ни краде от буса. Не краде. Не влизай. Не влизай още. Казвайте. Браво. Голема, трей го. Айде бе, мазай. Айде, готово. Ама аз обаче нямам патрони. Ние ще заредим още два пъти и тръгваме. Да бе. Ела да вземеш по машината. Че има една... Всъщност, чакай малко. Ела. Чакай хора да взема по машината. Добре, тук почти сме. Тук имаме само още две да ограбим и си тръгваме. Не. Онова където беше... Чай не влиза. Чай. Ела да ти покажа за какво ти говоря. Тай 4 екран става в... Ето тук. В момента разбивам. Охо! Готов съм, да. Бъй, колко пари! Бъй! При мене са. Знаеш ли, че мен ме убият? В началото нали имаше една голяма овца. Ето ме, да. Дай накрая. Дай в дясно, след това вляво. И тук май трябва да имам пари. Как бе? Аз една пълна машина. Тя може да краде, да виж. Охо!
О, Николай! Чакай, има една идея. Ой, дебили! Е, за това ти говоря. Е, за това ти говоря. Дай, отида към туалетните. Отида към туалетните. Дай тук към туалетните. Лебе, там има злато пак. Знаеш колко злато има? Давай, върша работата. Върша голямата работа. Върша голямата. Върша голямата работа. Да го трябва. Аз имам патрони. Имам. Дай, стрес. Защо само в мен стреля? Бе, Еми, аз викам, чакай, ела да вземем по-машината. Само ела тук да вземем Чай, искам да вземем по-машината, защото видях още една стаза. да, вземи бомба. Ще ти да вземе. Не бе, тук бе. Не. Бейсмент. Ела ти да го разбиеш. Бейсмент. Тук бе? Тук е Саша мен зад. Аз ти казвам.